Брадли Денойер, Шопов, още един опит за комбинация. Този път той е успешен. Денойер с първото докосване към Лазар Туфекджич. Възможност за ЦСКА 1 на 0. В 14-та минута Маурисио Гарсес се разписва. Оставен непокрит в далечния край на наказателното поле. Не беше кой знае какъв проблем за Маурисио Гарсес да намери очертанията на вратата на Кристиано Фигиередо и още преди да е изтекал четвърт час футбол. Първата цел на това подаване не успя да играе с топката. Лазар Туфекджич обаче увлече футболистите в синьо със себе си. Виктор Митев се и подхлъзна, опитвайки се да се обърне и да противодейства на Маурисио Гарсес. Това не се получи. Прецизен, добре насочен изстрел с левия крак от страна на фланговия футболист на ЦСКА и 1 на 0 за домакините.